Уважаеми зрители на Българската свободна телевизия, вече сме във втория част на нашето парламентарно студио на днешния ден на Света Екатерина. Тук в нашето студио е доцент доктор Катя Михайлова. Здравейте и честит имен ден! Здравейте и благодаря! Много ми е приятно да ви приветствам в студиото. Вие сте преподавател в УНСС, катедра икономическа социология, имате докторска дисертация в сферата на журналистиката, медиен специалист, така методолог, изключително пространен поглед имате към политическите процеси. Обаче искам да ви попитам, може ли да се определи така случващото се през последните месеци като една политическа агония? Не само през последните месеци, в последните две години ние преживяваме състояние на политическа агония. То беше аномия, обществена аномия. Аномията означава ценностен, морален, оттам нататък и съдебен, правен безпорядък. То беше аномия 30 години. Нормално беше тази аномия да се изроди в агония, т.е. предсмъртно състояние. Дори забелязах, че един от настоящите депутати, снощи четох негово интервю, но кой беше той, а някой от Български възход, беше казал мъртвороден парламент, че е този в интервюто си. Така че нормално беше тази обществена аномия да доведе до такава политическа агония. Какво е това, ако не агонично състояние, толкова чести предсрочни предизборни кампании? Разбира се, аз им благодаря, защото ни дават хляб на нас учените да правим изследвания, що е то предсрочна предизборна кампания, от какво се предизвиква, как може, какви са средствата и начините. Да се върнем към един по-нормален, по-здравословен цикъл на политически и обществен живот. Обаче явно промяната не идва толкова лесно, колкото на нас ни се иска. Промяната никога не идва лесно на практика. На думи е много лесно. Какво казват сегашните модерни психологически, в кавички, психологически учения? Затвори си очите, визуализирай си желанието и хоп, промяната се е случила. Обаче виждаме, че не е така. Да. Хубавата новина тук е, че промяната с абсолютна сигурност е започнала и тя върви. Това, което наблюдаваме в момента, яростно прегрупиране в мафиотският план на българската политика, т.е. на бекстейджа на българската политика, това, което наблюдаваме, търсене на всякакви възможни формули и форми за съставяне все пак на някакво правителство, макар и с един много къс времеви срок, да кажем, до местните избори. Това всичкото са опити на старото да продължи да съществува. Обаче тези опити, какво трябва да направим ние, каквото е направила Света Екатерина? Обективността се приема. И след като се приеме обективността, с силата на слънчевата добродетелност, с силата на мъдростта, тя се променя бавно. И с човеколюбието и алтруизма, а не както досегашния политически елит, сякаш само работеше за себе си, а може би е дошло време за едни по-алтруистични хора. В едно ваше интервю в Националното радио, вие казвате, че е дошло време за колективния спасител. Може ли да поговорим по тази тема? Говорите за младите в България. Изобщо в кое ви е надеждата за тази промяна? Започвам да се притеснявам във вашето студио. Посрещнахте ме с много информация, която имате за мен. Сега изведнъж разбирам, че сте слушали и интервюта по радиото. Разбира се, това е професионализъм за вас. Поздравявам. Да, поздравявам ви за което. Разбира се, че колективният спасител. Това време с его проектите вече свърши. В момента наблюдаваме последната му борба. Така че разбира се, че е колективният спасител. Вижте какво се случва в парламента. В парламента говорят и в медиите говорят политическите лидери. Един брой от всяка партия. Двама, трима евентуално. А до 240 как да ги преброим? Какво означава това? Това означава фиксация върху лидера. Това означава его на гласа в момента. Не, това не е спасението на нашето общество и на което и да било човешко общество. Спасението е в колективното действие. Винаги е било спасението в колективното действие. Забележете, че когато човек е сам,
когато той няма около себе си другите, човекът е изключително склонен да наблегне много и да прояви много своята античовешка същност. Защото в човека има и античовек. Да. И ако искаме нещо красиво, нещо за хората, трябва да разчупим границите на егото. Затова и в онова интервю съм казала, време е за колективният спасител. Този колективен спасител в кои среди го виждате? По-скоро сред младите или по-скоро сред ето сега ще се прави ново ляво обединение, обаче там виждаме като че ли, така да се каже, имаше една група стари муцуни, които се опитват може би да мимикрират, да направят нещо ново, но дали от тях ще дойде спасението или ще е автентично по-скоро? Подхождате по въпроса поколенчески много добре. Знаете ли какви са последните ми наблюдения? Само, че са само наблюдения, все още нямам достатъчно емпиричен материал, за да мога да защитя научно, примерно и обективно тази теза. Така че последните ми наблюдения, които водят до някакви хипотези. Ами в тези 30 години преход, от поколенческа гледна точка, едно поколение беше пропуснато и това... Господин Рошкев е нашето поколение. Да. Поколението на сегашните 40 годишни. Нашите предходници, нашите родители сякаш, избраха нашите деца да продължат напред, пропускайки ни. Следователно, следвайки логиката на нормалната човешка жизненост, този колективен спасител може да дойде и с сферите, и с недрата на поколението на 40 годишните. Да. Активното сега поколение. Обаче бързам да отворя една скоба. Да. Това ще са тези от нас, които останахме тук. Това ще са тези от нас, които живяхме с тукашната мъка. Да. Страдахме тукашното страдание. Много обичам приятелите си, които заминаха. Много обичам българите, които заминаха. Те са част от мен, защото и аз съм българка. Но могат да помогнат. Няма да могат да бъдат основни. Отделили са се твърде много от тукашното страдание. Ние вече видяхме няколко такива опита. Извинете, че така прекъсвам, но по темата видяхме няколко такива опити. Юпита, сега пак от Харвард, но вие сте права, че те изобщо не са попили там мъка и не са наясни с проблемите. Ами не са, в едно друго радиоинтервю бях казала, че те просто са живяли в друга митологична действителност. Оттам са формирали друго мислене. Да, да, ние имаме нужда от това. Да, ние имаме нужда от това. Трябва да се направи този мост вътре в самото поколение. Другото характерно е, че нашето поколение се оказа изключително разделено. Страшно фрагментирано. И вие помните много добре. Аз също помня. Една част от нас бяха изпращани. Стипендии, специализации и така и така нататък. Да. Друга част от нас останахме неизпратени. Еми, вероятно сме останали, защото сме трябвали тук. Най-вероятно, наистина вълнуващи са думите, които казват. Аз се развълнувах, защото това е наистина много, много интересен подход, че тези, които са тук и така ден след ден, седмица след седмица, всички тия кризи, които по някакъв начин сме преживели, само те могат да решат проблемите, а не с някаква вълшебна пръчица отвън, както се видя, разбира че няма се. Да стане. Разбира се. Трябва да си го преживял. Трябва да си го изучил. Трябва да си мислил. И най-вече трябва да си страдал. Промяна без страдание не става. Просто не става. Някои хора виждат в това страдание, например, и казват, не е тръгнала България на добър път, защото 89-та година по мирен начин. Страдание не значи война. Страданието не отрича мира. По никакъв начин. Но страданието е пътят на познанието. За да познаваш, ти страдаш. А ние сме тези, които познаваме тукашното. Да, то може би страданието идва от това, че не се осъществяват някакви желания. Ние още от 89-та година си мислехме, че ето сега тук до няколко месеца ще дойде земния рай, нали? А то се оказа съвсем обратното и по някакъв начин това разочарование доведе до страдания. А то като продължи много дълго това страдание и пак, както казахте, аномия... То да беше агония, само така... разочарование, нали, само на емоционално ниво разочарование. Да. Беше. То има и изключително много рационални причини за наличието на страдание.
Да. Да кажем за зрителите, че в момента не излъчваме от пленарната зала, защото се гласува закон, текст по текст, еко-закон, така че едва ли това ще представлява така интерес за вас, освен, разбира се, за тесните специалисти, но ние продължаваме интересния разговор с доцент доктор Катя Михайлова, която сега е в нашето студио. Наистина подхванахме така дълбоки теми към корените на проблемите, нали? Все пак ние журналистите малко се водим повече по актуалността на деня, по повърхността. Ние малко започнахме така по-философски с вас да говорим, но вие сте изключително интересен събеседник, който има поглед върху тези неща. И все пак го докарахме по някакъв начин до този 48-ми парламент. Вашия поглед върху работата, успяват ли нещо да свършат или пак се въртим в омагьосан кръг? Успяват, разбира се. Една характерна особеност на политическата агония, която всъщност е и доказателство за това, че ние сме в политическа агония, е разтягането на политическото време. Политическото време не се измерва като физическото в часове и в дни. Измерва се от политическо действие до следващо политическо действие. Те правят това. Разтягат агоничното време, не извършвайки определените действия. Тук следва обаче втори въпрос. Ние, техните избиратели, какви действия очакваме от тях да свършат? Честно да ви кажа, аз очаквам да свършват едно единствено действие, да се саморазпуснат и нови избори. А очаквате ли преди това да се случи, да се саморазпуснат, да се приеме ето този в момента най-спорен закон между двете, така да се каже, страни, машинното и хартиеното гласуване. Възможността и се по един и по друг начин да се гласува. Трябва ли да се приеме или направо да ходим на избори? Какво е вашето мнение по този въпрос? Тези неустойчиви хора, които в момента са в 48-ят парламент, изпратени по неволята на съдбата, такива големи решения не бива да взимат. Да. Това как гласуваме е всъщност голямо решение. По принцип, хубаво е да имат избор хората как да гласуват, защото недоверието е повсеместно. Хубаво е да имат избор. И този избор е най-добре да бъде свободен избор. Тоест аз свободно да отида и да реша как да гласувам с машина или с хартиена бюлетина. Преди това обаче, много по-важното е свободно да съм решила да избера за кого, за какво, за какво всъщност да гласувам. И реално погледнато, ако на този първи въпрос за какво да гласувам, на кого да дам доверието си, не получи свободен отговор от моя страна, няма никакво значение дали е хартия или е машина. Според вас тези избори има ли значение дали ще бъдат зимата или по-добре да бъдат на пролет, нали, март, април евентуално, и затова да е това разтягане? Разтягането на политическото време в момента според мен има много голямо значение за бъдещето на България по принцип. И от такава гледна точка аз съм не просто склонна, а го изтърпявам. Примирявам се с него. В момента геополитическата обстановка в света е доста клатеща се и доста несигурна. Да. Всъщност, може да се каже, но не съм го изследвала и затова не мога да бъда категорична, може да се каже, че не само в България, но и в света, в двата полюса на света, в трите полюса на света, кипи същата агонична криза. В това време малките, а България, сега ние можем много да си обичаме, ама не е чак толкова с голяма и не е чак толкова с голяма сила, имам предвид. В това време малките е по-добре да бъдат смирени, да поизчакат, а не да бързат да взимат решения, които не са готови да изпълнят. Защото досегашните взимат решения, които не са готови да изпълнят. И малките сякаш вместо да изчакат, първи се втурват като едни малки дечица, така да се бият едва ли не с... Еми, разбира се, това природата в животинския свят не ни ли го е показала вече много пъти? Малките първи хукват. Защо първи хукват? Защото къде е мъдростта? Защото къде е времето? Осъзнаването на времето необходимо за рационална оценка. Къде са всичките тези неща? Младостта, зато и е младост. Да. Защото тя тича.
Добре, нека малко да погледаме от атмосферата, да почувстваме от атмосферата в пленарната зала нещо за какво се карат депутатите и ще продължим с вашите коментари. Заповядайте, господин Дунчев, да, за обяснение на вота. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, налага се сега да излезя, защото чисто по комунистически ме лишихте от правото на изказване, което се бях подготвил. Не знам за къде да бързате, явно бързате да си купите изборите с купен вод. Имаме следния казус. В България подземните води и кладенците вече не се използват само за питейни нужди, колеги. Все повече хора си правят термопомпи. Все повече колеги използват тази вода за напояване. Други колеги използват водата за отопление. Трети колеги използват водата за пиене. Четвърти колеги собственици използват. Сакото толкова разгощерен спорът, че така се чувствам по-убедителен. Някои от тези хора вече даже се чуват как да пробият по-дълбока дупка, за да си докарат минерална вода за собствени цели. Цялата ни държава в момента изпитва глад за вода. Виждате, в горите се водят сечи, хората остават без вода, а ние сега в момента се чудим как да я прахосваме тази вода. Водата ще е златото на бъдещето. А ние в момента... Уважаеми зрители, както разбирате, в пленарната зала в момента депутатите приемат промени в Закона за околната среда и водите. Тук с днешния наш коментатор, уважаваната доцент доктор Катя Михайлова, разбира се, няма как да не обърне внимание на този въпрос, защото говорят за така водата, за регистрацията на кладенците, нещо, което интересува много хора, но наглед битов проблем. Някой ще каже, че това е битов проблем, но дали е така всъщност? Ами да, битов проблем е, доколкото се интересуваме от това каква ще е цената на водата, която трябва да плащаме. И също така ще има ли вода, чиято цена да плащаме. До тук е битов проблем. Обаче обърнете внимание на това, че световните войни в момента и световните конфликти. Световните войни са войни за ресурси. Да. Е, кой е главният ресурс? Всъщност. Възоснова на който съществува живота? Еми и водата. А ако в момента говорим за газ, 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 да обърнем просто една страница по-напред или една страница по-назад и ще видим много ясно, че става въпрос за вода, вода, вода. Така че това, което се говори за водата в Народното събрание днес, има не само битово значение, то има и голямо геополитическо значение. Знаете ли, че много хора идват в България, искат да живеят в България, много чужденци, има български села по Родопите, които вече се населяват и така нататък. Да. Има такава тенденция. Какво харесват тези хора в България? Ами не ги харесват тези в парламента, да знаете, не е това. Не заради обаче, това. Не е заради това, да. А напротив, заради хора в парламента и управлението на България отказват на България да влезе в Шенген и това добре го знаем. Но тези, които идват в България и искат да живеят, да прекарат последната третина от живота си тук. Те идват тук заради природата, заради ресурсите, които са ни естествено дадени. А кой е ресурсът, който в България съществува в изобилие? Водите. Минералните води на България. И това наистина е стратегически ресурс. Въпросът е дали ще успеем да ги опазим и дали няма някои, които по някакъв начин искат пак за егото да си ги вземат за тях водите. Виждаме, че България има един спа туризъм. Ако може малко така и леко и шеговито да подходим към това, ето и даже Илон Мъск ще идва в България. Успяваме ли да намерим точния баланс между обществено и частно и пак в тази връзка? Като ми казвате, Илон Мъск ще идва в България, ми нека да идва, всеки е добре дошъл да дойде в България. Но това, че Илон Мъск е отговорил на някакво твое съобщение, да го интерпретираш като най-върховно постижение на Министерството на туризма, не, благодаря. Миналата година по това време имаше друг министър на туризма, с когото имах честа да работя. Да. Тази жена успяваше и успява в крайна сметка да покаже баланса на природата, обществото и политиката в управлението на туризма.
Ние се занимавахме много силно с екотемата в туризма. Много силно. Дори имаше национална конференция, с това почти завърши нейният мандат. Дори имаше национална конференция, която се занимаваше с тези същите въпроси. Така че този баланс е страшно важен. Той е фундаментално важен. Тогава останах много изумена от представянето на един мениджър на голяма хотелска верига за това какво е било необходимо, за да може тази голяма хотелска верига да премине към зелен начин на работене, на функциониране, към зелен начин на изкарване на чисти пари. Да. И това е, че много от тези хотелиери по някакъв начин опитват да използват обществен ресурс, минерални води, така да си ги отбият за сметка на местно население някъде, където пък хората могат да се възползват. Действително, както и да е, не знам дали ви се разсъждава по тази тема, но вие като казвате за водите, България е действително много богата на води, особено пък София, столицата. Доктор Михайлова, няма как да не ви попитам защо, на какво се дължи това, че в София вече няма такива обществени бани или както се казва, да се възползват всички хора от този ценен ресурс. Пак ли на така една управленска немощ или незаинтересованост? Вие като наблюдател и дори като народопсихолог бих казал, как ще го коментирате? 30 години, 32, 33 години, господин Рошкев, по-възрастните от нас говорят за това, че България се краде. И че става въпрос за две думи – кражба и лъжа. Защо да си мислим, че се крадат само пари, банкноти? Да. Ами крадат се богатствата на България. Къде е златото на България? Къде е в Канада? Къде е златото на България? Не говоря само за това злато, дето по банките. Знаете, има в нашата страна доста добри находища на злато. Да. Къде е водата на България? Знаете ли, мен много ме болеше, ама искрено много ме болеше, когато разбрах, че Банкя е дадена на Кока-Кола. Е, как така? И спрях да пия вода Банкя в шишета, в пластмасови шишета, защото си дадох сметка, че всъщност аз ще си плащам за българската вода на американска компания. Е, не, благодаря, не е това моето. По никакъв начин. Така че за това става въпрос до момента. Сега ще ви разкажа една селска история. Живея. Моя татко е от едно село близо до Мелник. Да. Там близо до Мелник Интересно. Има едно много голямо спа имение, много красиво и така нататък. За нуждите на това спа имение трябваше да бъде взета вода от съседно село, минерална вода от съседно село. Еми, как да ви кажа, излязоха селените. Горди българи. Излязоха в крайна сметка. Излязоха да селените. Тази горди ценност, българи и си защитиха водата. И казаха, тази вода ще я пием всички. И до днес тази вода я пият всички. Е, поздравления за тези хора. Ето, ама това. Македонци, много ви се моля. Ето, сега да, не бива. Да. Така е, дано в всяка една област да се проявява повече активност, защото тия проблеми и тия кризи от това идват, че много от нас сме така пасивно, инертно гледаме и не взимаме участие. Трябва повече да се участва. Как забелязвате вие? Има ли така сред младите хора повече енергия, активност да започнат наистина да взимат участие в политиката? Интересуват ли се или са незаинтересовани? Аз работя всеки ден с млади хора. И то с по-умните от тях. Тези, които дръзват да кандидатстват в университет и тези, които имат амбицията да го завършат достойно. И виждам, че да, отговорът е разбира се, че да. Имат такова желание. Проблемът е, че младата енергия трябва да бъде организирана, за да върши работа. Ами ето това се търси, това се чака и това ще е изхода от агонията. Една своеобразна форма, която да използва, ма не в лошия смисъл да използва, в никакъв случай не в лошия смисъл, да, която да вземе тази млада енергия, за да може тази стара държава да продължи достойния си път на съществуването си. Все пак имаме повече от 1300 годишна България. Защо да я затриваме? Напълно съм съгласен. Преди вие да влезете в студиото, точно
нещо този род говорихме с колегата Нора Стоичкова, именно за това, че имаме потенциал. Въпросът обаче, като че ли са счупени много от мостовете, много от порталите, така да се каже, младите да имат възможност да работят за България. Това голям проблем ли е за нас, защото изобщо в международен план, в чужбина, като че ли младите имат повече възможности още от скамейката университетската да влязат в работата, за която са учили? Не, нека да разграничим нещата и веднъж завинаги да станем наясно. Образованието е образование и то е едната част на нещата. Работата, професионалната реализация е другата част на нещата. Да. Млад човек от първи курс, от втори курс ви влиза в бизнеса. Ами добре дошъл, бизнесът го приветства. И в следващия момент бизнесът казва, ама аз сега трябва да го обуча, да губя време да го обуча. Ама аз сега трябва да губя и пари за неговото обучение. Ами да, като си го взел от втори курс, защото искаш да ти е подчинен и послушен, ще губиш време да го обучиш така, както ти искаш да го обучиш. Така че не съм много сигурна дали когато във втори курс един млад човек се озове в големия бизнес, това е много добро за него. В момента ситуацията не показва това. В момента ситуацията. Разбира се, има и една друга плоскост, в която също е възможно да се разсъждава. При едни по-нормални обществени отношения, в никакъв случай не аномични, в които всеки гледа да вземе повече за себе си. В едно истинско човешко общество. Професор Георги Фотев, социолог, написа един текст, който се казва «Постчовешкото общество». Да. Та говоря в едно човешко, а не постчовешко общество. Влизането на младия човек в неговата младост, в бизнеса или в сферата на неговата практическа реализация, сигурно няма да крие толкова много рискове за самият млад човек. Сигурно би било добре. Но днес това не е съвсем най-доброто, което може да се случи на младите хора. Благодаря ви. Нека да чуем какво ще каже Георги Свиленски и ще продължим с коментарите. Колегите от Демократична България и от Продължаваме промяната, уважаеми колеги, искат доклада на хартия. Защото електронно е по-трудно да се работи. Това ясно, това днес ще стане ясно и на българските граждани. Поради тази причина, господин председател, виждам, че господин Минчев си го е разпечатал. Ако някой от колегите има проблем и с разпечатването, да заповяда в нашия кабинет, ще му разпечатаме доклада на хартия. Уважаеми зрители, видяхте народните представители, вече минават към тази втора точка, спорна точка за гласуването на изборния кодекс. Спорна, разбира се, от гледна точка на Демократична България и ПП, които са на всяка цена да останат само машините, но се пошегува преди малко, както видяхте, Свиленски с това, че пък искат разпечатан така, искат хартия на разпечатка. Но нека да чуем български възход. Сега ми дават сигнал колегите. Предполагам, че те ще направят изявление в кулоарите и тогава ще продължим с коментарите. Това, което се случва в зала и това, което хората, гражданите на Република България, очакват от нас, народните представители, да решаваме приоритетно въпросите от дневния ред на обществото. Да, кипи парламентарния живот и в пленарната зала, и в кулоарите, където в момента български възход дават изявление. Ние продължаваме обаче преди да започнат сериозните тук спорове, за да ви направим съпричастни към тях. Още да коментираме с доцент доктор Катя Михайлова по въпроса за разделението. Ето още едно разделение виждаме. Виждаме още едно разделение в българското и не само в българското, в световното човешко общество. До сега, да кажем, до преди 21 век, ние деляхме, стратифицирахме обществата по материално положение, по власт, по авторитет, старите категории на Макс Вебер. Сега обаче вече имаме много силно изразено дигитално разделение. И това дигитално разделение е същностната причина, която подкопава допълнително доверието в машинното гласуване.
Именно това, именно върху това дигитално разделение трябва да се мисли. И малко по-рано чухме депутатът Георги Свиленски, който даде пример за дигитално разделение. Искат го на хартия, защото по-лесно се работи. Да. Настояват за машинен, дигитален вариант на гласуване, но искат да работят на хартия, защото е по-лесно. Ето. За мен това е напълно разбираемо, познавайки особеностите на така нареченото ново дигитално неравенство и познавайки особеностите на този феномен, който помага на хората да се справят в дигиталното. Този феномен се нарича медийна грамотност или още по-конкретно и точно дигитална грамотност. Та, трябва много да сме напреднали в медийната си грамотност, за да преминем изцяло в дигиталното комуникационно пространство и дори и политиката си, и политическите си избори, които са твърде съществени политическите избори, да ги правим дигитално въз основа на някакви анонимни права сте. Неща, които не остават следа. Се съмнявам, например, така по-големите европейски държави да не са напреднали чак до там дигитално, че те самите са решили, че на този етап машините не им осигуряват изборите, обаче ние първи тук да се тупаме в гърдите, как видите ли, трябвало само с машини. Защо в Европа не ги въведат изцяло тия машини? Те по-малко дигитално напреднали ли са от нас? Сигурно, защото в Европа знаят, помнят и прилагат на практика. Прилагат на практика е много важно. Мъдростта на Дедал. Помните ли го този древен грък Дедал, който е автор, баща на технологиите? Да, той бил изобретил криле, което е първата технология в човешкото развитие, дал ги на сина си. Да. Дал на сина си технология и казал, лети, ама по средата, не много близко до слънцето, до върха, защото ще ти се случи каквото на сина, млад и неопитен, любопитен, всъщност му се е случило. Така че технологиите, да, разбира се, че технологиите, те ни ги водят напред. Обаче мъдростта на Дедал лети по средата. Някъде може с технологии, на друго място е по-добре технологиите да останат назад. Да, да, наистина много, много мъдро нагледяване от ваша страна. Така и Икар литнал към слънцето, разтопили му се восъчните поддръжки там на крилете и знаем какво го е сполетяло. Действително трябва много внимателно и прецизно да се търси някаква златна среда, но ние като че ли залитаме все по крайностите, така ли? Еми, в агонично състояние е нормално да залитаме се по крайностите, защото организмът, който се бори за живота си, трябва да кажем, че агонията води до смърт, но агонията извежда и до нов живот. Да. Та, организмът, който се бори за живота си, пробва всякакви крайни състояния. Пробването на крайни състояния обаче е първа фаза, може би, на агонията. За да се преборим с агонията, трябва много качествена борба. Сега чуйте внимателно, да, за даденият ни дух. Това са думи на професор Александър Фол. Агонията е борба на човека за даденият му дух. Даденият му дух. Ето, уважаеми зрители, трябва да запомним наистина тази мъдра мисъл. Това е изключително важно изказване. Еми, наистина, дано да успеем да си запазим духа, защото опитите да бъде убит духа не са спрели, даже се засилват. Вие казахте човешко, постчовешко, то в постчовешкото общество ще има ли човек изобщо? Ами в постчовешкото общество, като сме се залетяли по тия технологии, трябва човеци да няма, а да има изкуствени интелекти. Роботи, знаете киборги, много добре, андрии, че светът върви към това да си прави изкуствен интелект. А знаете много добре, че светът върви към това да става трансхуманистичен. Да. Еми, това няма да е добре за света и рано или късно тези идеи по подобие на Икар ще плуват, даже ще потънат много дълбоко в дъното на океана. Ами, нека да влезем малко в залата, да послушаме за какво спорят народните представители и ще продължим с вашите изключително интересни разсъждения, да? Държавата има няколко критични предпоставки. Ако те не бъдат изпълнени, няма да имаме друг избор, освен да върнем втория мандат неизпълнен.
Време е да видим къде реално стоят партиите в този парламент. България няма повече време за губене. Уважаеми зрители, продължаваме с коментара в студиото на доцент доктор Катя Михайлова. Видяхте декларация от страна на парламентарната група Продължаваме промяната. Този техен председател на парламентарната група Андрей Гюров, който преди не успя да стане шеф на БНБ, той така пак някакъв ултиматум като че ли. Вие какво разбрахте, доктор Михайлова? Ами разбрах, че това си е чиста проба, ултиматум, както вие казвате. Значи, продължаваме промяната, ПП, ама много така унизително, продължаваме да, промяната. Да. Биха се наели да направят правителство с втория мандат, защото нали, по право той ще отиде при тях. Ако Народното събрание преди това им гарантира лоялност и така нататък по тези точки, които се изброиха в дисертацията. Това си е ултиматум. Вие тука направете нещо, пък ние след това ще ви направим на вас кабинет на малцинството. Възможно ли е това, ето да ви питам, възможно ли е кабинет на малцинството? Може ли да се осъществи? Ами, предвид предходният опит в предходното Народно събрание с този кабинет, който беше не на малцинството, на мнозинството там с един или двама повече, да. Видяхме, че в този формат се появиха пробойни. Как си представяме сега, че може две партии, и то това са Продължаваме промяната, младоците от Харвард, да. Плюс Демократична България, чиято кохорта от хора на отбраната е завършила Съветския съюз, нали това чухме наскоро. Как си представяме, че тези две партии ще успеят да направят кабинет и той ще е устойчив, и той ще е устойчив срещу ГЕРБ, срещу ДПС, срещу БСП, срещу Възраждане, особено срещу Възраждане. Да. Само първата точка от тяхната декларация или от техният ултиматум автоматично няма да бъде приета, и то в следващите няколко минути. Настояват да се отмени този законопроект за машинно и хартиено гласуване едновременно. Знаем всички, че това просто има друга воля да бъде решен този въпрос. Може би да чуем и Асен Василев. Така, втори глас от Продължаваме промяната. Нека да го чуем. Крадна вота на българите, за да могат след това да крадат от данъците на българите. Или имаме по-важна задача, като това да приемем бюджет и всичките тези закони, които стоят и чакат, за да може да тръгне плана за възстановяване и устойчивост. Обявявам 15 минути почивка от поискане на парламентарната група на Продължаваме промяната. Уважаеми зрители, до края на нашето днешно парламентарно студио, знаете, то започва в 9 без 10 и продължава до 11 часа, народните представители излязоха в почивка. Защо ли беше тази почивка? Наистина явно има много така пречки и се опитват всячески Продължаваме промяната да спрат приемането на хартиената бюлетина. Според вас ще успеят ли да спрат, ще размислят ли както миналата седмица ГЕРБ, така като че ли дадоха заден, ще успеят ли в крайна сметка или напротив ще бъде гласувана тази хартия на бюлетина и трябва ли да бъде гласувана? Не, сигурно искат почивка, защото промяната все пак иска да си почива от време на време, така че ето, нека да си починат. Дали ще успеят? Ами, евентуално, ако използват някакви такива процедурни механизми, като да не влязат в Народното събрание, като да не направят кворум и така нататък, ако използват такива неща, сигурно ще успеят, т.е. ще стопират до тук процеса и този процес няма да може да продължи. Ако няма обаче такива процедурни хваткаджийски номера, да. Няма шанс, защото виждаме, че имаме 121 гласа за този законопроект, което вече показва, че той... Вече е свирен матч, както сега сме матч, и на такава вълна световно по футбол. Добре, ще продължим след минути, а сега нека да включим нашата колежка, парламентарния ни репортер Вероника Янкова. Здравей, Вероника, към теб. Очаква се един
доста дълъг пленарен ден. Ще видим, ние ще проследим, оставаме тук на място, какво ще се случи днес с тази извънредна точка и с приемането на промените в изборния кодекс. Това беше за сега от нас. Да, чухме и видяхме отново Вероника Янкова. Сега в оставащите около 6-7 минути до края на нашето парламентарно студио ще обобщим с доцент доктор Катя Михайлова днешния пленарен ден. Изобщо правото на избор, свободния избор, опитва ли се някой да го възпрепятства? Какви са вашите наблюдения? Да обобщим парламентарния ден. Очевидно, тук нататък в парламента има очакване за процедурни хватки. Да. Нали? Затова и ние тук с вас говорим. Процедурните хватки задължително възпрепятстват свободният избор. Това са две абсолютно различни реалности. Да. Затова дори малко по-рано изразих абсолютен негативизъм към тези процедурни хватки, наричайки ги хваткаджийство. Надребно. Така че това е първото. Свободен избор. 30 и толкова години българите нямат свободен избор. На тях им се налага за някого да гласуват. На тях им се налага. Вземете пример от последните избори. Имаше една партия, която отиде там в едни предприятия и съответно получи съответните проценти от тези предприятия. Да, Такова нещо... се случват толкова много години тук на българската територия. Ето това е съществен проблем пред гласуването и пред българските избори. Това е същественият проблем. Не по силата на шефа, а по силата на сърцето българите трябва да избират. Това са две различни реалности. Не по силата на мафията, която е дошла да ми рекетира магазина и така нататък. Отново, по силата на сърцето българите трябва да могат да избират. Продължаваме по-нататък. Следващия много голям проблем, 30 години и повече и до сега, следващият проблем, който се вижда и в настоящото Народно събрание, има ли какво да избираме? Има ли между какво? Предлагат ли се качествени алтернативи на ниво идеи или не се предлагат качествени алтернативи на ниво идеи? До сега това не се е случило. Всичко е едно и също. От тук и хората са едни и същи. От тук и очакването, че следващите избори няма да променят нищо, защото облякал се Илия пак в тия. Свободен избор. Това е нещото, за което аз бих се борила и се боря с разума си и сърцето си. Великолепно казано. Искам само на финал отново да ви попитам така един по-общ въпрос, тъй като вие имате поглед върху тези неща. Българската политика по-скоро към лявото или по-скоро към дясното или даже неолибералното ултрадясно клони и какви са ви наблюденията? Нещо прави ли се така, че наистина българите да започнат да печелят от политиците. Не може би точно думата печелят, но политиците да дават повече възможности на българите. Как гледате в момента нашето политическо пространство? По-скоро ляво ли е, по-скоро дясно ли е? Ами, нашето политическо пространство е по-скоро никакво. Нито е ляво, нито е дясно. Каква е същностната причина? Да, веднага ще кажем, там посолствата се намесили, не знам какво си и така, зарежете посолствата. Същностната причина е в самата българска характерология. Кога сите одат напред, ние звуте одиме назад. Да. И това е много спасително за нас, българите. Изключително голям инат. Изключително голям инат. И този инат до сега е спасителен за нас. И аз го благославям този инат. Защото този инат е благодарение, събран благодарение на опита на вековете. Благодарение на мъдростта на вековете, както бих искала да кажа и както казвам. Това не е самоцелен инат. Когато всите ходят напред, а ние вървим назад, това е нашето спасение. Защото виждаме, че тези вси все по-близко до слънцето, да му се не види летят и не ни се умира българинът е жив човек.
Благодаря ви изключително много за този много интересен, благодатен разговор. Беше удоволствие за мен, доцент доктор Катя Михайлова в нашето студио. Отново честит имен ден на днешния ден на Света Екатерина. Уважаеми зрители, това беше за днес от предаването Парламентарно студио. Приятен ден, до нови срещи и довиждане!